Thank you very much for coming here. Ти всички стоя тук. Разви ли? Ако дишнете слизи от твоето тяло, няма нищо на твоето тяло. Най-важното е на вашето тяло е твоето дишане. Нали така? Нали така? Съгласен ли си? Кажете. Да. Али почваме първо гърба къс да се правиме. Нячно. Чакайте ръце долу на колените. Сега, ма, само ма, подишаме. Сега, само да затваряме очи. Третия гълца, чувстваме себе си, чувстваме твоето тяло.